Благодарение обаче Богу, че когато бяхте слуги на греха, вие се покорихте от сърце на ония образец на вероучение, когато бяхте обучени и освободени от греха, станахте слуги на правдата. Освободени от греха, станахте слуги на правдата. По-човешки говоря поради мощта на вашето естество. Проче, както предавате телесните части като слуги на нечистотата и на беззаконието, което докарва още беззаконие, така и сега предайте частите си като слуги на правото, което докарва святост. Защото, когато бяхте слуги на греха, не бяхте обуздавани от правдата. Много интересно. Защо Павел, човека вярва, че трябва да говори с нас в минало време? Защо? Много странно. Не ни познава, пък не говори с нас в минало време. Когато бяхте слуги на греха, предавате телесните си части на неща, които... И ние това го приемаме като даденост. При това, защото сам Павел е преживял неща, които последствие той го описва човека, че само Бог, само Духа на Бог може да го освободи от цялата тази падналост на това естество и на тази посредственост, този лимит, който наистина паднали човек си го държи вътре в себе си. И ти си казваш сега, колко е само сега да кажа, че съм стар към душевен този християн. Не звучи добре за него. Срива ми се авторитета, срива ми се християнството толкова години изградено. Но сега, когато се освободихте от греха и станахте слуги на Бога, имате за плод това, че отивате в святост, на която истината е вечен живот. Но сега, когато се освободихте от греха и станахте слуги на Бога, имате за плод това, че отивате към святост, на която истината е вечен живот. Защото заплата на греха е смъртта, Божия дар е вечен живот в Христа Исус, нашия Господ. Сега, всичко се обезмисля, ако това е само философия. Ако това е идеология и ти базираш нещата на падналия човек. Защо? Падналият човек не може да вярва. Чуете ли хора? Душевният паднал човек, той не вярва. Той е под детеводителство. Закона говори, все още закона изкарва от него неща. Той не вярва. Докато го доведе до точното място, където да повярва през Духа на Бога, и чрез Духа на Бога, и това да стане вече реален живот за него и да върви в духовен живот. Фактически да преминат трансформацията. Трансформацията. Нещо, което ти и аз не можем да направим. Нещо, което религията ни усъкатила. Нещо, което много хора не вярват. Поради това, защото вярват, че Бог може да даде финанси, Бог може да даде здраве, Бог може да даде неща, които са свързани повече с нуждите и обществените моменти в човешкия живот, но не толкова с това. Но чуйте какво казва. Защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот. Вечен живот, това значи духовен живот. Това не е времева величина. Това няма нищо общо. Вечен живот, какво е? Това е духовен живот. Това е живот, който е определен за духовен човек. Живот, който ти и аз ще го живеем, но не на това, защото някой посещава правилна църква или неправилна църква, а поради това, защото имаме благодат в Христос и всякакъв точно това използва да го положи в нас, за да живеем такъв живот. Ще ми кажете ли едно аминче? Слава на Бога. 7 глава на Римляните. Това ми е любимата глава. На мене искам да споделя с вас. Или не знаете, братя, защото говоря на човеци, които знаят, що е закон. Че законът владее на човек само докато той е жив. Знаете ли, що е закон? Той казва, не знам. Не, напротив, знаеш. Дори да не знаеш, пак знаеш. Защото виж за какво става въпрос. И тук се казва, че докато ти си жив, той владее на тези закон. Разбирате ли го, хора? Тук не се касае до твоето разбиране за Нов завет и Стар завет. За юдаизъм и за всяка тип религия, която е примерно в вида на изучаването на покорение към Бога или каквото ще е там свещенослужение. Тук се касае за едно човешко естество, което законът действа върху него до този момент, който наистина Святия Дух да го освободи. 8 глава точно това говори на римляните. Тая трансформация. И ако ти не си я преживял, моля се, нека да не говорим за Христос в такива първоначални учения, нали? Защото мъжната жена е вързана чрез закона за мъжа, докато той е жив. Но когато мъжът умре, тя се освобождава от мъжевия закон. И тъй, ако при живота си, ако при живота на мъжа си, тя се омъжи за друг мъж, става блудница. Нали? Но ако умре мъжът ти, свободен от този закон, не става блудница, ако се омъжи за друг мъж. И те, братя мои, и вие умряхте спрямо закона чрез Христовото тяло. И ние умряхме
спрямо закона, чрез Христовото тяло, за да се свържете с Дух, Сиреч, с възкресение от мъртвите, за да принася плод на Бога. Както и да искаме по някакъв начин да практикуваме християнство или каквото ще да е във името на доброто, на морала, и там всичките ценности, които света вече напредват, те са по-добре от нас хората в света в тия морални дейности. Преди това, защото ние изоставаме, ние вече попаднахме в много различни неща. Но чуйте, нас нищо не ни позволя, ако наистина не бъдем освободени от първия ни мъж, това, което е свързано с закона. Ако ти все още си там, дали си легитимен с новия възкръснение? Дали си имал правилни взаимоотношения? Кой го прави това? Твоето желание за религия? Или да го върнем още по-назад? Ти си чул, че трябва да бъдеш спасен. И с цената да бъдеш спасен, ти посещаваш църква. И си мислиш, че нещата са свързани толкова много са свързани с твоето спасение, че Бог с всичките си очи той гледа да те спаси. Нека да ти кажа, не е така. Бог има за нас много по-важни неща от това, което ти си мислиш във вида на спасението. Защото ти по пътя, ако гледаш на спасението, пак се повтарям, ти грешиш. Аз греша. Само заблуждавам се. Спасението не е приготвено в този вид, който ние си мислим. Ще спасяваме нещо. Кое спасяваш? От кого го спасяваш? Ето го спасението. Умираш за нещо, което те държи. Умираш към нещо, което те мачка и те манипулира. Именно тъмнината. Разбирате ли? Защото ти си свободен. Свободен? Как свободен? Кой е свободен? Свободната църква ли? Хубавите песни? Съвременното християнство? Думите, които изглеждат по-съвременно, по-правилно? Демек. Християнска философия, която е в много високо ниво? Със сигурност свободата идва от Духа на Бога, когато Духа на Бога прилага служението си, посредством това, което вече е извършено в Христос, за да преживеем същата трансформация, която имаме в Бога като благословение. И те, братя мои, вие умряхте спрямо закона чрез християното тяло, за да се свържете с Дух Сиреч, възкресение от мъртвите, за да принасяме плод на Бога. Което е възкресение от мъртвите? Познаваме ли го? За да имаме взаимоотношение с Него, определено трябва да сме нов човек, определено трябва да ходим в дух на мъдрост и откровение. Чувате ли както Павел казва? Аз не приех Христос така, както си мисля някой. По откровение приех си човек. Що за Христос е този? Защо не е стандартният Христос, този, който ние си знаем? Нека да говорим нещо във вида на мъдрост. Нали, да проповядаме нещо, което е правилно и ти можеш да го приложиш. Нищо не можеш да приложиш, човеко. Просто се заблуждаваш, защото Бог има изискване към тебе. Ти трябва да станеш духовен човек. Ти трябва да вършиш Божията воля. Ти трябва да ходиш духа на Бога. Не се касае до твоя живот, касае се до Божията воля. Чувате ли, хора? И сега, за да видите, че ние нямаме проблеми, просто има нещо, което ни мъчи и седи вътре в човека, ще продължи да чета надолу. Защото когато бяхте плътски греховни страсти, които се възбуждаха чрез закона, чувате ли от кого се възбуждат? От закона. Действуваха вашите телесни части, за да принасяте плод, който докарва смърт. Но сега, когато умняхте към това, което ни държеше, освободихме се от закона, тъй, защото ние служим. Чуйте, по нов дух, а не по стара буква. Пак ще го повторя това. Но сега, като умряхте към това, което ни държеше, освободихме се от закона. Как ще избягаш от закона? Ти си открил начин, посещаваш харизматична църква. Или друга, православна. Няма. Се казва, че има някаква обвързаност. И тя си действа. Това са духовни закони, приятели. Духовни закони, които ти не можеш да ги прескочиш. Не можеш. Просто не можеш. Откажи се. Нищо не можеш да направиш по въпроса. Исус само единствено този, който има всичките ключове, всичките врати към това ходене в благодата. Да, само Той. А пък Святия Дух се е наел, Той е изпратен да извърши това в твоя живот. Тъй, защото ние служим по нов дух, а не по стара буква. Тогава що? Да рече ли, че законът е грех? Да не бъде. Но напротив, не бих познал греха, освен чрез закона, защото не бих познал, че пожеланието е грех, ако законът не беше казвал не пожелавай. Но грехът, понеже взе чрез заповедта, произведе в мене всякакво пожелание, защото без закона грехът е мъртъв. И аз бях жив, някога без закона, но когато дойде заповедта, грехът оживя, а пък аз умрях. Намерих, че самата заповед, която бе назначена да докарва живот, докара ми смърт. Защото грехът, като взе повод чрез заповедта, измами ме и ме умъртви чрез нея. Тъй, защото законът е свят и заповедта е свята, праведна и добра.
Тогава, това ли, което е добро, стана смърт за мене? Да не бъде. Но грехът ми причинява смърт чрез това добро нещо, за да показва, че е грех. Тъй, защото чрез заповедта грехът да стане много грешен. Сега, ще върна малко назад. Тогава, това ли, което е добро, стана смърт за мен. Да не бъде. Но грехът ми причинява смърт чрез това добро нещо, за да се показва, че е грех. Тъй, защото чрез заповедта грехът да стане много грешен. Сега искаме какво трябва да разберем в цялото това нещо. Защо ние не сме едно с греха? Ти трябва да го разбереш това нещо. Това, което действа в тебе, това не е си ти. Как ще казва, много трудно да го асимилирам това. Това е грехът. И законът действа върху грехът, за да бъде максимално възбуден, максимално, как да кажа, усилен, енергизиран, за да се покаже до тоталност, да се изкара на показ всичко, да бъде ударен. Това пак ти казвам, не си ти. Ти можеш да бъдеш свободен. Ти можеш да бъдеш свободен, не защото примерно така би искал, така е твоето желание. Не, защото имаме възможността, имаме свободата в Христос от това, което говоря в момента. Това, което се пише, това, което чета. В Христос го имаме, а пък Святия Дух е тук да го приложи това в тебе.